Здравейте! Включваме се на живо от кухнята на The Catering Company, където вече е време да изпратим вашите вкусни здравословни обедни менюта към вас. Днес Ивчо е човека, който ще дойде до вашия дом или офис. Успех ти желая! Днес в нашите турбички сме сложили едни изключително вкусни, както винаги, разбира се, ястия. Аз ви съветвам да пробвате нашата свежа, вкусна и лятна салата, която е много интересна, защото е с диня, сирене фета, мариновани с кариди и бейби спанак. Разбира се, приготвили сме ви и вашия така харесван и обичан свински джулан с кореноплодни и билки. Ето го и него. И нашия фаворит за деня, това е фаршированото ни пиле. Ето така изглежда то. Той е с песто, моцарела, лимон и мента. За десерт сме ви приготвили нещо много шоколадово, нашия страхотен чизкейк, за повече усмивки, защото е началото на новата работна седмица. Както знаете, е желателно да я посрещнем с по-голяма доза настроение, за което шоколада несъмнено помага. Ние и през следните дни ще бъдем с вас като ваша алтернатива за улеснение за вашия обяд. Ако желаете, може да разгледате нашите предложения както за деня, така и за цялата седмица на The Catering BG, където ще можете и да си поръчате, може да го направите и по телефона, изобщо както ви е по-удобно. Аз ви желая една стремглава, успешна и изключителна нова седмица. Чао от мен и до скоро!